Здравейте! Премиерът Бойко Борисов коментира, че правителството не разделя българските общини по това, кой ги управлява. Коментарът идва във връзка с твърденията на опозицията, че правителството отпуска пари само за общини, оглавявани от кметове на ГЕРБ. Борисов даде пример с кметове на БСП, които са се ползвали с пълната подкрепа на премиера. Апелативният специализиран съд ще гледа днес мерките за неотклонение на петимата от групата на Димитър Желязков мити очите за рекет и побой. В събота специализираният наказателен съд ги остави в ареста с постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. САЩ налагат нови санкции на Русия. Мерките са във връзка с случаят Скрипал и влизат в сила от 22 август. Тези още новини четете на сайта на Информо.